При детектора Equinox, само с са едно на натискане на бутон, ние влизаме в настройки. настройки. Самия бутон е ето този. Централния бутон. При натискане, ние влизаме в меню настройки. Самите настройки, основните, които са, са общо 7 на брой. Първата настройка, това е изолиране на смущенията. Тя е много важна, задължително се прави. И втората настройка е баланса на почвата. Тя също е много важна, зажително се прави преди да се почне работа за детектора. След това имаме настройка за силата на самия звук на детектора. След това имаме нивото на звука на праговия тон. След това имаме да тук да контролираме тоновете на намерените у нас обекти. След това имаме настройка за да правим свой дискриминационен модел, т.е. да решаваме какви сегменти да включим по време на наше търсенето или кои да изключим и след това настройката е скорост на възстановяване. Това са най-основните настройки и влизаме с натискането ето на този бутон. Ето, първите две изолиране на смущенията и баланс на почета отново ще повторя. Те са основни. Останалите вече може да си играем в последствие, след като сме свикнали да работим с нашия детектор.